Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите от деня. Жителите на Мадара събраха подписка срещу спирането на пътническите влакове. Протестът им е подкрепен от кмета на Шумен Красимир Костов и кмета на селото Антуанета Иванова. Въпреки ниските цени на горивата, производителите не предвиждат поевтиняване на хляба. Според тях делът на горивата е незначителен в себестойността на продукцията. През 2013 предприятията в Шуменско са инвестирали почти 238 милиона лева в техника, оборудване и сгради. Сумата е с 7% по-малка от предходната година. Жителите на Мадара организират подписка срещу спирането на пътническите влакове. Кмета на Шумен Красимир Костов заедно с кмета на селото Антуанета Иванова изпратиха писмо до министъра на транспорта Ивайло Московски и до изпълнителния директор на БДЖ Пътнически превози във връзка с решението да бъдат спрени 4 влака, преминаващи през ЖП спирката на Мадара. От 1 февруари се спират 2 влака Шумен-Варна в 5:49 и в 14 часа и 2 влака Варна-Шумен, съответно в 14 и 19 часа. В писмото двамата кметове възразяват категорично срещу спирането на този вид социален транспорт, който се ползва предимно от ученици, работници и студенти. От името на жителите на Мадара настоявам да преразгледате своето решение относно пътническите влакове, преминаващи през спирка Мадара, посочват двамата кметове и припомнят, че в района приоритетно се развива селски и културно-исторически туризъм. Спирането на влаковете ще доведе до намаляване и на потока от туристи към глобалния символ на България – Мадар. Конник. Писмото е придружено с подписка на жителите на Мадара. До сега са събрани над 300 подписа. Междувременно днес в община Шумен е постъпило уведомление от синдикалната организация на Синдиката на железничарите към КНСБ и на Синдикалния съюз към КТ Подкрепа за провеждане на протестен митинг на 17 януари, събота. Той ще започне от 11 часа на перона на ЖП гара Шумен и ще продължи 1 час. Мотото на протестния митинг е не на ликвидацията на БДЖ. Очаква се да се включат 200 работници и служители от компанията, както и граждани от Шумен и областта. Продължаваме с останалите теми в емисията. Въпреки ниските цени на горивата, в краткосрочен план производителите не предвиждат поевтиняване на хляба и хлебните продукти. Причината е, че производството на тестени изделия почти не се влияе от цените на бензина и дизела, каза за телевизия Шумен председателя на Асоциацията на хлебопроизводителите Георги Попов. Около 1 стотинка от стойността на хляба зависи от течните горива. Освен това, цената на хлебните изделия е сравнително балансирана и може да понесе леки колебания в размера на разходите за суровини, производство и транспорт, обясни председателят на Асоциацията на хлебопроизводителите Георги Попов. Специално при хляба, основната част от енергоносителите, които се изпопват за производство, са ток и природен газ. Който за разлика от обикновения, т.е. метана. Метана и тока не са паднали, заради това не се променят цените, грубо казано. А относителният дял на течните горива, които са за смисъл като разход са в дистрибуцията, той е много малък, за да може да окаже някакво влияние върху цената. Неоснователно е и притеснението за поскъпване на хляба, породено от по-високите цени на брашната, предлагани от мелниците от началото на годината. Георги Попов посочи, че завишението не е драстично и производителите могат да поемат разликата без да променят цените на крайния продукт. 67 животновъди от Шуменска област са получили обезщетение от Агенцията по безопасност на храните заради заболяването син език. Общата сума, която агенцията е изплатила на стопаните, е 55 000 лева. Това съобщи началника на отдел здравеопазване в областната дирекция по безопасност на храните, доктор Емил Илиев. В различни населени места в Шуменска област през 2014 година бяха констатирани 78 огнища на заболяването син език. Заразени бяха 735 животни – овце, крави и кози. На този етап няма установени нови огнища на заразата, но според специалистите при затопляне на времето вирусът може да се активира. Затова най-късно до края на март трябва да се вакцинират рисковите животни в региона. Взимат се кръвни проби за изследване от всички общини в Шуменска област за наблюдение, нали, за надзор на заболяването син език.
и се установява, че има антитела. Смисъл такъв, че ако не бъде направена вакцинация за син език, е голяма е вероятността, когато се топли времето на ново да се възстанови заболяването. Дирекция по безопасност на храните в Шумен вече е създала организация за предстоящото вакциниране. Изготвена е справка с броя на животните по видове, ветеринарите, които ще поставят ваксините, както и графика за вакциниране на говеда, биволи, кози и овце. През 2013 предприятията в Шуменска област са инвестирали почти 238 милиона лева в дълготрайни материални активи, техника, оборудване и сгради. Сумата обаче е с 7% по-малка, отколкото през предходната година, съобщиха от Териториалното статистическо бюро. Сред 10-те общини в областта най-значителни разходи за придобиване на дълготрайни материални активи са извършени в община Шумен. С 69% от общите разходи за областта, на последно место е община Върбица, в която разходите за придобиване на ДМА са под 3 милиона лева. Ако направим анализ по икономически дейности, то води промишленият сектор с около 85 милиона разходи за придобиване на ДМА през 2013 година, следвано от икономическа дейност, селско и горско стопанство. След тях се нарежда секторът на услугите, добави още Атанасула Настева. Сега отново към темата за телефонните измами, които въпреки всички предупреждения остават много доходен бизнес за някои. Този вид престъпления показва тенденция на устойчивост, отчитат от шуменската полиция. През 2014 жертвите на телефонни измами са откраднали общо над 40 000 лева. Още толкова са преведени на жени от региона, които са направили удари с обаждания в чужбина и обещания за брак с чужденци. През 2014 година от шуменската полиция отчитат тенденция на устойчивост при телефонните измами. Нетата сума е над 40 000 лева, 40 000 лева по познатата схема, когато са въведени възрастни хора основно в заблуждение и около 40 000 лева са преведени на жени от региона, които са осъществили обаждания в чужбина под предлог, че са обещали женитба на чужди граждани. Характерно за телефонните измами е, че най-употребяваният сценарий е свързан с заболял роднина, който се нуждае от спешно лечение. И за лечението му е нужно да се преведе известна сума пари, като телефонните измамници се съгласяват и на по-малки суми в процеса на разговора с гражданите, които са потърпевши от този вид престъпление. На второ място това са измамите, когато се обяснява на гражданина, че е необходимо да се заплати парична сума като гаранция за освобождаване на близък, който виновно е причинил пътно-транспортно произшествие. Средната възраст на потърпевшите е 71 години. Най-възрастният от тях е жена на 89 години от град Нови пазар, която е предала 4 000 лева за лечение на близък. Най-младият 20 годишен чужд гражданин превел сумата от 3 400 лева на българска гражданка, която му обещала женитба. При потърпевшите преобладават жените 19. Те са 70% от измамените по телефона в областта. Сега към друга важна тема. Промяна на таксата за домашните любимци, кастрацията на бездомните четириноги с пари от общината и завишаване санкциите при нарушение на наредбата за отглеждане на кучета. Това са част от темите, дискутирани днес на работна група към Общинския съвет. Тя беше създадена с цел ограничаване и намаляване популацията на бездомните кучета. Председателят на работната група доктор Антон Попов предложи шуменските депутати да проведат открит дебат по темата и да инициират законови промени. Той настоя да се предложи на здравният министър приемането на национална програма за контрол над ехинококозата. Генчо Гатев пък предложи общината да обяви гратисен период, в който домашните кучета да бъдат кастрирани за сметка на общинския бюджет. Той се застъпи за четирикратно увеличение на санкциите, предвидени в наредбата за отглеждане на кучета, а парите от всички глоби да бъдат харчени за дейности, свързани с ограничаване на популацията на бездомните четириноги. Гатев предложи и вдигане на таксите за притежаване на домашно куче. Ако ние увеличим размера на таксата на 50 лева и едновременно стои дадем гласност, че кастрираните и стерилизирани женски кучета, съответно мъжки, се освобождават от такси, ние ще създадем икономически стимул собствениците на домашни кучета, независимо дали са по апартаменти или овчарски дворни и т.н., да извършат тази кастрация. Ветеринарят доктор Валентин Атанасов пък настоя за пълен одит на немския кастрационен център,
общината да осигури безплатни чипове за домашните кучета. Да се обяви търг за обществена поръчка за извършване на манипулациите на безстопанствени кучета. В противен случай се подлага на съмнение изразходваните средства. В момента в годините те вървят от 70 до 128 лева за един брой куче. Да се повиши активността на кметовете на квартали и села, на селата от общината относно регистрацията на домашните кучета, като същите изготвят 3-месечни и годишни отчети за наличните регистрирани и нерегистрирани кучета. На следващото заседание на работната група предложенията ще бъдат отсяти и систематизирани. Краят на дебатите пък бе белязан от разгорещени спорове на висок тон. Празничната тема в емисията. Ромите празнуват днес един от най-големите и почитани от тях празници – Нова година. Празника се нарича още Василица, Василов ден или Банго Василий. На вечерието на празника членовете на клуб Младеще Толерантност пресъздадаха обичая Василица. Цита да е новата година успешна и благодатна на всички ни. Като най-възрастна сред присъстващите на празника, Силвия Станчева раздаде по парче от баницата, като нарече на всеки пожелания за новата година. Доброволците от клуб Младеща е толерантност подготвиха трапеза с задължителните за празника ястия – баница с късмет, изготвена птица, гъска, пуйка или пиле, сърми. Целта на младежите е да запознаят всички етноси с ромските обичаи. Когато искаме приемственост, когато искаме обществото да приеме една култура различна от възприетата, от общата, трябва да има разбиране, а то се получава тогава, когато те научат нещо повече, когато те знаят защо се прави и как се прави. Затова ние искахме за да бъдат приети и за да бъдат разбрани, да покажем нещата как точно се правят. Филиан Иванов разказа как младите съхраняват ромските традиции. Ние младите се събираме, но първо научиме налют по майка, баща, баба и дял се не разправили те как са правили като млади, какво са правили, как. И ние от тях цяло да попиваме информация, гледаме да я допринасяме пак да става едно към едно, ама събираме се пак така, празнуваме, хапваме, пиваме, до година пак. Празнуването на Василица е свързано с няколко ромски легенди. По-известната от тях е тази, че когато царят искал да унищожи всички роми, Банго Васил е пратил ято гъски, за да може да ги спаси, и те са се спасили по този начин, са се запазили до ден днешен. И затова характерното за празника е, че на трапезата задължително трябва да има птица, като по този начин се прави възпоменанието за спасението на ромския етнос. Едно съобщение. Утре от 9 до 15 часа поради извършване на неотложни ремонти на съоръженията за доставка на електроенергия ще бъде прекъснато електрозахранването в района на улица Петър Берон 44. Временни смущения в електрозахранването са възможни от 9 до 16 часа в районите на улица Петър Берон с номера 38, 38А, 31, 33, 35, както и по улица Марица с номера 54, 56 и 58. Завършваме с една тъжна вест. Днес внезапно почина Христо Стойчев, технически сътрудник на кмета Красимир Костов. От поклонението ще се състои утре от 11.30 в параклиса на гробищния парк в Шумен. Сега нека се припомним най-важното от деня. Жителите на Мадара събраха подписка срещу спирането на пътническите влакове. Протеста им е подкрепен от кмета на Шумен Красимир Костов и кмета на селото Антуанета Иванова. Въпреки ниските цени на горивата, производителите не предвиждат поевтиняване на хляба. Според тях делът на горивата е незначителен в себестойността на тестените изделия. През 2013 предприятията в Шуменско са инвестирали почти 238 милиона лева в техника, оборудване и сгради. Сумата е със 7% по-малка от предходната година. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Останете с нас!